Това е дете на някой друг. Може ли да има нашата карта? Значи казвате да ни покажете карта, ние отказваме да се изтеглим. Не мога така сигурно. Не ни давате ли? Значи ние сте длъжни да покажете карта. Вземе си карта, когато е служба. Не, аз не да покажа страшно. Не, аз кажа да покажа страшно. Добре, искаме да видим карта, защото може да казвате друго име. Може ли да ви на карта? Не блъскайте! Не, не блъскате! Може на този, на този служител на Ризинска да ви на карта? Каза ли кой ще казвам? И че не са... Не съм... Запишете го това, че не ми се представя легитимират. Тук разпореждам да се качите на тротуара. Добре, окей. Предупреждаваме. Добре. Вие искате да играете правилата. Значи нека да освободим платното и тогава ще... А, значи първо. Добре, айде, окей, освободихме платното. Ай, сега да ги на картите. Няма да работа на това. Покажете си картите, ако личите. Покажете си картите. Ето, не сме на платното. Покажете си картите, служебните. Вие сте на служба, покажете си картите. Седите тук и не мърдате. Добре, покажете си картите. Ето е картата, какъв ти е проблем, аз си представих. Ето е картата. Ето, не кушени си там. Да, да. Добре, инспектор, ме слушам първо, нали така? Да, да, първо, добре, благодаря. А защо ни гледате толкова лошо? Вие сте от народа, ако... Вие не сте... На вас служия бензин не сипвате ли? Не ви ли сте пичам? Или на служебен бензин, който е по-добре? Аз няма да спорвам. Аз казах ви. Блокирането на кръстовището не е разрешено. А добре, служебните пътеки. Кой трябва да го разреши? Общината? Да. Общината нали ще го разреши, като човек не отговори. А вие откъде знаете, че като човек, не като служител, като човек, ми кажи, общината ще го разреши и това нещо. Аз ви казвам, вие се дължите да подадете. Добре, човек, като човек ми кажи, като човек с ръка на сърце ми кажи. Едно, ако ми разрешите друго. Като човек с ръка на сърце ми кажи. Аз не съм кмета на София. Като човек, като жител на тази страна, ми кажи, общината дали ще го разреши и дали това е правилно. Не да блъскате децата, разбирате, защото тук можеше да бъде и вашето дете. Ай, трябва да... Как ни помолихте? Будайки ни. А вие като не знаете какво правите тук, откъде разбрахте, че сме тук? Това са нашите деца, така да казвам. Вие сте също. Нямаме разрешение, пък изведнъж сте тук няколко патрул. Ние сте тук да протестираме и за вашите майки. Защото не могат да си платят нито тук.